ДПС! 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 Благодаря ви. Уважаеми господин председател, уважаемо ръководство, уважаеми депутати, колеги, скъпи гости и жители на Медовец. Днес отбелязваме 28 годишната от трагичната гибел на нашите герои Назифе и Шакир. Аллах рахмете елесин, мекен нары дженнет олсун. Майските събития през 1989 година в България са катализатора на демократичните процеси и спомогнаха за падането на тоталитарния режим в България. Без майските събития това нямаше да бъде възможно. Така ДПС даде своя дан със скъпи жертви и със скъпи жертви, но не само в България, но и в Източна Европа. Както направиха това Чехословакия, Унгария и Полша със своята солидарност. ДПС изначало е създадено като стожер на демокрацията, правата и свободите на всички граждани. По време на управлението на ДПС се случиха двете най-важни неща за България. Приемането на НАТО, в НАТО и в Европейския съюз, където ДПС изигра много решаваща и важна роля. Въпреки че някои партии еднодневки, на които срокът им на годност изтече на парламентарните избори през 2017 година, се правят на големи евроатлантици, което е абсурдно, дори смешно. Същите тези ментета с изтекал срок на годност ви заблудиха на изборите и ви обещаха невероятни неща. Обещаха ви инвестиции и фабрики. Къде са? Обещаха ви шивашки цехове. Къде са? Обещаха ви трима депутати от Медовец. Къде са ви депутатите? Обещаха ви кошери с пчели, фиданки и какви ли не още блага, с които ще забогатеете. Къде са? Подвеждайки ви с техните лъжи, успяха да отклонят 878 гласа от община Дългопол и по този начин попречиха за втори реален мандат от Варна на ДПС. В национален мащаб те взеха 100 278 гласа. Като забележете къде отидаха тези гласове. 39 905 гласа отидаха в ГЕРБ. 33 247 гласа отидаха в БСП. 11 078 гласа отидаха при националистите фашисти. 10 980 гласа дойдоха в ДПС и 5068 гласа отидаха във Воля. Видяхте ли къде отидаха вашите гласове, които през цялата кампания говорехме, че ще отидат в коша? Благодарение на това ДОС докара на власт националистите и властта в момента е в ръцете на хора, наречени от Съвета на Европа фашисти. Същите тези, които биха тези нашите майки на границата. Същите тези, които нападнаха молещи се мюсюлмани на петъчна молитва в София. В центъра на София. Същите тези, които искат да премахнат двойното гражданство и да преведат езана на български език. Това всичко е благодарение на ДОСТ, защото отцепи нашите гласове и ги подари на фашистите. ДПС не може и няма да търпи фашисти да ни управляват.
ще направим всичко необходимо, което е в рамките на закона и в рамките на демократичните процеси. Ще сезираме Европа и ще попречим националистите да продължават да бъдат в управлението на страната. Защото, скъпи приятели, не може във врящия котел на Балканите, където обстановката е много усложнена, да ни управляват крайни националисти и това няма да доведе до нищо добро за България. Уважаеми приятели и съмишленици, за да запазим сигурността и стабилността в България и не само в нея, а и на Балканите, имаме една единствена алтернатива и тя е ДПС. Нямаме друг избор и нямаме време за експерименти. Ние сме едно голямо семейство. Правим понякога грешки, като тези наши приятели, които се заблудиха и гласуваха за другата партия. Но ние, като всяко семейство, ще си простим грешките и ще се прегурнем и ще се целунем. Всеки греши. Не можем обаче да простим грешките на предателите, на тези, които ДПС отгледа, разви и направиха кариера благодарение на партията, а после за това, че не заемат определени постове, тръгнаха да ни разделят и разцепат, помагайки с това на фашистите днес да ни управляват. Тези хора не са от нашето семейство. Те са наши врагове и ние никога няма да им простим. Ние никога няма да простим техните предателства, защото нашите герои Назифе и Шакир не са дали своя живот за хора без ценности и морал, а напротив, те дадоха живота си за това България да бъде една демократична страна, всеки да може да изповядва религията си свободно, обичаите си, да говори свободно майчиния си език и да се ражда и умира с едно име. Име, което е дадено от техните родители, а не от държавата. Затова ние имаме една алтернатива, обединена под маслиновите клонки на ДПС, за мирна и сигурна България, за по-добро бъдеще на нашите деца. Благодаря ви!